снима. Добре. И здравейте хора! Днес ще играем на FIFA Mobile отново. И ще изпълнявам таскове и ще отварям пакове. Да. Ще играем матчове. Да. Нали. Просто се... Да се надяваме, че ще пакнем поне 106 Меси. Или някой друг 106. Ембапе, например. Левандовски. Да, както виждате, отбора ми е 104. Overall. Да. Това ми е отбора на... Не е от най-добрите. Но не се намеря да направя. Не съм голям проф. Какво беше това? Окей. Я ще моля да има някъде на 105 overall. No. Аз съм болен, да знаете. Да, както си знаеш, няма нищо хубаво. И да, изиграх един матч, не се сетих по-рано да направя клипа, нали, да почестням. Но победих просто с 4-1, защото щеше да е 4-0, обаче играта му е дала един гол преднина, все пак. Почвата е спорна и има един вид преднина. Нечестна е играта с мен. Няма да ти допусна. Давай, Месио. Бате, той Меси. Защо го направи той? Това? Бих отдалеч, ама нищо. Няма да ти позволя, минеш. И средата дори няма да ти позволя. Окей, спасибо. Аре, Кристиано Роналдо и вкарва гола. Нека видим какъв е гола. Да, няма да е от хубавите кадри да се види по-хубаво. Айде да направим финеска с Кристиано Роналдо. Да, не може да е хубаво, ама това се прави. Бате, какво направи това? Бате, как се...
Добре, какво? Не, аз почвам сега да бия от близко, защото да го изравня. Какво? Фал за него, бате. То по-добре трябва да е фал за мен. Ами окей, фал. Гола. Ух, изчакайте, че трябваше да направя едно нещо. Направям един гол. Едно нещо да успея да го вкарам. Ама ще ми трябва Кристиано Роналдо за тая работа или Хулит. Или... А така? Бате... не няма да го успея. Мисля, че за накрая ще бъдат пакетите. Не знам. Значи... Хулит... Давай, Меси. Месиньо... Не, това вече е скандално. Това вече е скандално. Окей, кара. Но това с гледата вече беше скандално. Okay. Не съм добър в FIFA. Просто те е хубави удари ги правя заради играчите, че имат хубав изстрел, хубаво лъжене. И да. Иначе изобщо не съм добър в FIFA. Защо само дълги се направя? Вижте как е тук в снимката, а вижте как е в FIFA. Не знам. Съжалявам, че кашлям, обаче, както ви казах, болен съм и не спирам да кашлям. Опитвам се да се оправя, обаче не мога. Ага, за своя. Перфектно. Кой да паза по-напред? Вече той прекалява. Какъв човек? По-добре да не трябва.
Давай, Месиньо, можеш. Месиньо! Майко, какво буде? Майко. Гати болет обаче. Той обаче Меси върши цялата работа. Ето още един красив гол. Хем Меси се е много добър в реалния живот, хем в FIFA Mobile. Някои хора казват, че е най-добрия, други за Кристиано Роналдо, други пък не се паш за тях. Ама аз знам, някой сега ще ме хейтят, ама обаче аз съм за Кристиано Роналдо, макар и да е по-слаб в FIFA-та. Не знам дали е по-слаб от реалния живот, но аз съм поне за Кристиано Роналдо. Искам да си пробвам гола, който исках. Не успях. О мага! Пау, Меси! Да, лата той Меси не спира си ги вкарва. 8-2 само и само заради Меси, човек. Той почти всички голове вкара. Dumfries. Спасибо, Куртуа. Оп. Бързо. Беше това. Мисля, че е корнер или... Да. Да, негова. Оп. Не, гредата, бате. Защо? Давай, Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо. Съуи. Пиу. Моля те, игра. Дай ми да си довърши атаката. Месиньо! И давай. Оп. Айде, браво. Браво, браво, браво. Дрибъла на Меси. Просто не знам. Мисля паковете да са за накрая. Или не знам. Нищо не знам аз. Да, знам, аз решавам, обаче не знам за накрая ли да са
да не свали. Така 60 плюс 2, да, капаци само кура се прави. Да са 1000. Я тук вдигнах ли нещо или не? Забравих, че съм го вършил. Мързаме да играем турнамент. Хора, аз тук ще гледам една реклама, за да видя дали ще ми се падне някакъв хубав играч. За такъв хубав играч имам 1% шанс, ама хора се прави. Ще спра клипа, за да не ви губя времето с рекламата. Готова с рекламата и да видим дали ще се падне някакъв играч или коинс. Ето какво може да ми се падне. Най-слабия тук си мисли, че е облак. Обаче не знам как ми има репуса под канте, но окей. Окей. Меси е по-слаб от Де Бруйне, не знам, но не съм много съгласен с това. Аз реших паковете да са за накрая и сега ще играем ето това. Какво направих? Как го вкарах? Глава. Играем сега срещу... Как се казваш човека? Не видях. Как се кръсти? Брентфорд, да. Срещу Брентфорд ще играем. Да, за Сара. Меси не го вкара. Ти подиграваш ли се с мен? Меси би трябвало всичко да вкара.
Мисля, че Кристиано Роналдо е близо да направи 1000 гола. А Меси е 800 гола, те си мисля. Или скоро, не баш много скоро, преди няколко месеца. Мисля, че май той си вкара 700 или 800 си гол в мачовете си. В кариерата си по-точно. Да. Дия направи асистенция на Роналдино. Искате ли да вкараме с легендата Стоичков? Да, ма не. Не, няма аз да се откажа още от сега, бате. Ще си вкарам с Стоичков. И то, разбира се, тук. Не. Добре, как ще е градата? Айде, кажи ми, как ще е градата? Довърших я с Роналдино, обаче исках да вкарам с Стоичката. Което няма да се откажа. И ще го направя. Все пак съм българин. Сега и тук ще направим гола. Казах ли ви? 9, то се Стоичков. Готово. Направихме го. Сега с кой да вкараме? Искате ли да се опитам след този в другия матч да вкарам с вратаря? С Каналес, мисля, че се казваше, който е 9-6. Не, Каналес бъде на предни позиции. Не си спомням. Каналес. Не, Каналес май беше РМ. РМ. Мисля, че беше. Спомням си в FIFA 22, че имаше Team of the Season картичка 9-3. Изобщо не си спомням как ми се казваше вратаря, но си спомням само, че е от Испания и че е 9-6 и е икона. Или се Испания, не знам. Спомням си, че беше от Испания и че е икона и 9-6. Касилас. Какво? Обаче не, аз няма да се откажа с вратаря. Касилас. Касилас. Ето е от Испания, вратари 9-6. Обаче не си спомням, че беше Касилас. Прави на Неймар пръст.
Меси, давай. Меси. Искам си гол. Искам си... Меси. Меси. Мисля да успяваш. Кристиано Роналдо, обаче. Кристиано Роналдо. Задължително трябваше да го вкара. Беше пред него вратата, обаче не беше на чисто. Иначе прямо на живот ще го вкара, защото той скача бата 2 метра и 40 там. Как беше? Как беше 47? 2 метра 47. Забравих главата, забравих си математиката. 2 метра и 47 сантиметра, да. Като говорихме за Кристиано Роналдо, фейк шут. Правя фейк шут и направя финеска. И разбира се, няма как да го вкарат. Няма как да не го вкара, защото това е Меси. И всички, поне много хора съм чувал, че казват, че Меси в него най-доброто е финеските, но аз си мислих, че е било най-доброто дрибъла му. Нали, лъженето. Значи, щом повечето хора казват, че финеските на Меси са по-добри от дрибъла и че финеските са най-добрите на Меси, нищо не мога да кажа, нали, хората са по-големи от мен и знаят повече за Меси. Айде не ми забиеш така мазно. Какво ще кажеш? Игра. Моля ти се, игра, не дей забивай. И ако ми кажеш, че трябва да го правя на ново този матч, готово. И от пете трябва да изкарам. Готово. Меси. Добре, аз ако го взема за колко пари би мога да го продам? За 1,200,000. А тоя за 100 дето е и е за 240. За колко мога да го продам? За 2 милиона нещо, за 3 милиона. 4 милиона. А тоя
Правильно. Маркета. Какво купиха? Коми купиха? Да се надявам, че е нещо скъпо. Къде го купиха? О, в Терстеген са купили човек. И тук Brawl Pass пак има нещо ново. Какво е 80 скил буста? Манчестър Сити само да мина и почваме паковете. Колко минути вече го правя? 39 минути. Окей. Значи тук си ги изложи и тук Меси си ги изложи, да. Крисаро, той кара. Да. Искам да се вкара в гола, който поиска да направя. Айде да. Бускаме. Да съм спаси финеска на Меси. Окей. Меси ще се отвърне. Меси ще се отвърне сега. Аз ще спра за малко. Нека видим един корнер какво ще направя. Стоичката. Стоичков! Легендата! Кара на Манчестър Сити. Легендата. Но аз отново ще трябва да спра.
Хора, нека видим отново корнер. И гол. Обаче аз пак ще трябва да спра за Бога. Нека да видим отново корнер. Просто играта играе сама и прави корнери тук. И просто тук да видите. Аз пак ще трябва да спра, че имам работа. Ето, готово с работата и так посвърших матча. Перфектно. Не вкарах нищо. Хора, да, знам, че спрях клипа за малко, обаче трябваше спешно да спра. Извинявам се. Пак ще трябва да спра клипа. Хора, започваме с първия пък. 80 плюс. Лукаут! Лукаут! Англия. Страйкър. Тотман. Хари Кейн. 200 000. Аз пак ще трябва да спра клипа. Ще отивате ли? Айде по-бързо, че нямам клип за YouTube. Те се обрича, да. Беше това музика, какво беше така? Ама не, ето това много бърка, не, аз не викам. 100 грама той донесе 200, такова голям. Нещо само. Не, ти си оваква, има такова. Ти нормално си, мама. Абе, кой ще да пъси? Нещо да я просто. Не трябваше колко собствено ще. Шоколада ли ще шоколада ли? Соле? Аз... Не искаш друго? Аз имам интернет да пускам лайф да го. Да. Аз служих българската карта. Българската карта си служих, мога да извадиш вече. Служих си българската. То... Аз съм си го взимал с номер, като свърши. Да, но... Откъде го замахнахте? Да се облечеш? Кай да се облеча пъти, да не тя да Да, риболюция. Да. Ще я да се ходи. Мога ли ти то? Ай, за риба Да, ма, да не на 10 години. Аз пускам някакъв филм да гледам и това. Аз не се оказва един вак съвсем. Сутрин не става за училище. Няма да ми чуди. Що? Тук няма къде да стане. Валю, кой ти е купил? Никой.
Сама си се купила. Ти нямаш Аз един нямам лев, па ще се батерия. купиш. 20%. Ами ако стане нещо малко, ще ми звъни. Ба, добре съм, бе, няма кой да ме гледа. А да съм тръгнала с жена, бе. Айде, го бъдеш. Но само за мен погледни цялото чук. Надеждата ги стана цялата, не ми пипай, че имам да крича като ти. Има галичето да я видим. Там едно плътче напред. Нормално си, ма ти знаеш ли, че те излъгаха, те отиват на машинките. Да, не мога да. А? Да, ще върват. Да, ама няма да отиват на дискотека. Ще върват и на дискотека и на казино. Не, те се излъгаха. Добре, ще искаш ли така? Не. Сега тихо, що ще снимам клип за YouTube. Има ли така? Хайде де, тихо. Не. Ами то през цялото време сте ме чували. Хора, продължаваме с това. Хиляди. Така. Така. Продължаваме тук. И 90 плюс отваряме. За да... задължително локаут, нали? В какъв е той 90 сигурно? Е 95. Санчес. Какво го правя? Не само 3000 наистина. 60 плюс по 15. Дали има локаут, не се знае, ама... Да. Сега почваме с така паковете, с по-силните пакове, които са за десерт, нали, последни. Само 5 пака. Както виждате, може да ви се пада на Левандовски, Меси, Ембапе и да. И локаут няма. От първия пакет. 5 пакета, както казах. Втори пакет. Няма локаут. Трети пакет. Сега ако ми кажеш, че няма нито един локаут. Четвърти пакет. Локаут няма. Поне 1500 джевара ми дадеш игра за накрая. Какво ще ни дадете си игра? И... Локаут! Омага! Оттъпите. Мисля, че даже го имам. 2 милиона бате обаче. Бате. Кое е това?
си. Еми хора, това е клипа за днес. Еми, чао.